Nice. Oh. Втория ден на Еразъма си направихме обиколка на целия град с колела. Това ще е моето колело, обаче седалката е супер висока и трябва някой мъж да я свали. Нашите мъже не се справят. Другото, те не искаш, не вземеш друго. Уоу! Тук е фотографите. Моя мъж ме чака. Здрасте. Много се сладах на колело. Сега, трябва да обиколим целия град с колела. Аз не знам как ще го направя това съдено състояние, в което се намирам, но да кажем, че ще се оправя някак. Както виждате, първата спирка беше на една сладкарница. А това е един традиционен техен салам, за който ще научите малко по-късно във видеото. And we have a lot of influence from Turkish foods and Turkish culture in general. Halvas and baklavas, of course, or lokum are also from the Turkish cuisine. Сега ще питаме тук, защото майката на Петко иска едни специални бисквити. Сега да видим дали ще ги има. Корабиерес, yes. Окей. Ето ги. Кукер ви салце. Любче, уредихме те. Да ми благодариш по-късно. Let's say that here was the old town of Lefkas. And if you see the pedestrian street from up, you will understand that the shape of this, it's like a fish bone. We have a lot of earthquakes. Every 10 years we have a very, very strong one. The last one was in 2015 and we had a lot of damages. You were here. I just Nikita. Тестваме издържливостта на камерата. Стабилизацията най-вече. Сега ако се прибия, няма да е странно. Здрасти. Здрасти. Успявам да те как снимам. Как си бе стабилизацио? Успявам някак да те снимам. Какъв професионализъм, дами и господа. На колелото да снимам. Всичко това го правя за вас, за да гледате прекрасните малки улички на Гърция. Тук колешката снимам и тя. Направо не знам как се справям, но как ми скърчат спирачките, слушай. Но да кажем, че няма да се прибиваме. Тука друска, друска. Малко по-надолу паркирахме колелата и отидахме да разберем за този прословут салам. This is the shop of my husband. Fell in love with the island, fell in love with the husband. This is the salami. You can see it over here, it's hanging. And this is how it will be maintained. It started like 350 years ago. The salami is made from pork. Then you have the garlic, pepper and salt. And it takes about 10 days to cure. And as drier as it gets, tastes more stronger. Сега сме в едно заведение, в което правят явно муза и ги продават. Искам да ви кажа, че толкова се мирише, че направо не мога да се тиша. Розали is from citrus, spices and herbs. Сега ще опитаме нещо, което се казва розали. По принцип казва, че не е силно. And you're the next generation, yeah. I understand. Yes. Nice. Oh! You said it's not strong. Did you have it on a bowl? Yeah. Obviously, I don't like it. It's not for me. Breakfast, my dear. Oh. Do you like it? I love it. It's very nice. Anything? Anything that... Super, but it's like canela, that's why I don't like it.
Малко по-късно посетихме и бизнеса на един човек за кожа. Vacation in Lefkas. You started your own business from nothing, as I understood. You just came here and... I was seeing something working vacation. And went to a relative in another island, had a similar shop with a workshop inside. I stayed there to work for him. I stayed 6 years there. And then I did my own. Вижте колко яки обувки, обожаваме такъв тип. Много ме кеват, колко ли струват? Ето тук може да видите остров Левкада, вижте колко е. Е това цялото е. И тук има разни места, които могат да се посетят. Сега седнахме тук на едно заведение и има нещо, което ни дадаха, доколкото разбрах това от Бадеми. Не съм много сигурна. Това е нещо, което го правят тук също и сега ще го тестваме. Казаха ни, че било супер силно на вкус, сега ще го тествам. Как мирише на Бадеми, има много силно. Определено има много силен вкус и е като някакъв супер силен сироп, такъв от Бадеми. Бадеми ванилия. Това е вкуса, поне това усещам. Казах също така, че може да се го разредим с вода, за да, нали, да стане така окей за пиене, защото в момента е супер сладко. Сега сипахме водичка вътре. Да, определено това е друго нещо. Вече е питейно, не е сироп. И се ядяло с хляб. Хващаш хляба, топиш, ръпаш и пиеш. Папа за първи път го чувам и го виждам. Is it good? Muy bueno, Oreo, poli Oreo. Браво, браво! Донесоха ни череши, сладки череши, което се хапва и се пива заедно с това. Това е така, си взимаш хлябчето и така се го топкаш. Хапваш и има супер якия вкус, признавам. До сега не съм пробвала такова нещо, че 9 години съм в Гърция. Очевидно е нещо много местно и само тук го правят. Харесва ли ти бе? Много. Много бисквитка е. Петко го определи много добре. Все едно от сухар става на бисквитка, буквално много силен вкус на Бадеми. Ох, сега дойдохме в офиса на Мохамед, евентуално да го питаме, нали, ако искаме да останем още две нощувки, какво може да се направи по въпроса. И така, тъй като много бързо, в смисъл за ден и половина всичко свърши. И да, искаме малко да поразгледаме. Нали още две вечери ще останем? Не, още две предлагам да. И, мили хора, отново сме на маса, която маса организира на пак Хамед. Този път сме на маса на салати, бири и някакви рибки. Тък му идват и останалите тук от групичката, чудесно. Това е някакво заведение пълно с риба, сега ще ви покажа. Ето така се казва заведението, Цикорахия. И тук, както можете да видите, имате много огромен избор от всякакви риби. Сядате и хапвате. Баш по-гръцки, както си му е реда. Сега, мили хора, трябва да си купат дрехи задължително. След като хапнахме стабилно, вече нищо не ми става. Не, сега сериозно, лекьозах всички дрехи, които имах с мен. А другото всичко е някакви дълги панталони и такова, вънка е супер голямата жега. Така че дойдохме тук, ме опътиха да дойдем в едно магазинче, което се нарича Даскалос, или иначе казано учителят на български. Ето така изглежда и ми казаха, че имало абсолютно всичко вътре. Казаха ми, че можеш да намериш вътре от пералня до късигащи, така че и било евтино. Така че ако сте в Левкада, може би това е място за вас и не ви се дават много пари. Сигурно е това. Сега ще видим. Да, определено има 1 милион неща. Каквото се сетите, от дезинфектанти до... Наистина там има перални. Не знам за панталони, но искам да си купя ето това. Искам един ден, като си имаме къща с двор, е така да си го сложа и да си салопвам на него. Тук наистина има всичко. Харесах си ето тези сини и черни. Тук наистина има супер ефтините работи, хора. Значи има някакви панталони по 1 евро, по 3 евро. Вау! Тениски по 2,50. Определено това е моето място и мисля да си накупя 1 милион бутилки. Разбира се, си харесах най-абсурдните панталони. Еми хора, взех си ето този потник в крайна сметка и тези панталонки. Още едни такива панталонки, само че сини, защото кой не обича синьо? Поне аз много обичам синьо. И ето този шантав панталон, който най-вероятно никога няма да облича.
но не се знае. Петко много обича да ми взима неща, които няма да облича. Взехме и на Петко 2-3 фанелки. Не, че нямаме сайт за тениски, които печатаме и принтираме и правим всичко по тениските. Но Петко реши да си купи нови три, защото не си я взел от София. Значи точно, защото постоянно съм заобиколен от тениски и не се сетих, че съм си забрал тениски. Да, да, ето тази е едната, която е това какво е някакъв гръцки римлянин. Де да знам какво е. Това е другата, пише Бос. Виждате, всички са оригинални маркови. Да, за 2,50 евро, как да не са маркови. И тази на него, която също е изключително маркова и оригинална. Значи голем си газар. Бизнесът ни цъфти, може си купуваме такива газарски тениски. Хубаво са изпринтени. Имаме професионално отклоняване. Винаги, когато видим нова тениска или някой си вземе нова тениска с щампа или принтирано, нали нещо, първото нещо, което правим е просто да опипаме щампата. Да видим как изглежда, дали има власинки, дали няма власинки. По каква технология е направена? По каква технология се усеща? Всичко трябва да се тества отдолу и да се опипа и да се... Да. Може да посетите Monster Love и да разгледате какви тениски предлагаме и ако нещо ви хареса, да си купите. Ето тук на екрана ще ви излезе нашия сайт. Така както виждате съм изключително рошава, това е защото спах. Прибрахме се след разходката с Петко малко да си починем да поспим. И сега трябва да ходим, защото часа е около 9 и трябва да си връщаме колелата, тъй като ги бяхме нализели за един ден. Дима и си връщаме колелата и после най-вероятно ще си намерим някакво кътче, в което малко да поработим, защото имаме много неща, които да вършим. Било то по сайта, нали, Monster Love, било то по YouTube канала ми. Имам да обработвам 10 000 поредици. Просто ми е лошо. Така че отиваме да работим, докато сме на море. Тоест да си взема компа. Тоест, вземи си компа. Okay. Вземи и моя комп, защото не ми се мъкне.